Добре дошли в стаята на приказките. Моля, разкажете вашата сега. Веднъж в страната ягода със сметана свършила сметаната. Всички много се разтревожили, защото при по-продължително отсъствие на сметана трябвало да се смени името на страната, а да се казва само ягоди. Положително, не било толкова вкусно. Завайкали се хората, заплакали, но това не помогнало. Започнали да търсят решение. Откъде идва сметаната? Попитали. Може би расте по дърветата? Отишли да видят, но там нямало сметана. Може би я прави мадьосникът? Не, отвърнал мадьосникът. Дава я кравата, която се изгуби, и затова няма сметана в цялата страна, ягоди със сметана. Тръгнали да търсят кравата, а тия куркана се била заплела в някакви тръни. Освободили я. Завели я при мадьосника и всички заживели горди от това, че вече знаят кой дава сметаната в родната им страна, ягоди със сметана. А кой пък дава ягодите? Добре дошли в стаята на приказките. Моля, разкажете вашата сега. Ало! Рождения ден се събуди в настроение. Наистина, колко е прекрасен света, когато си рожден ден. Скочи от леглото и хукна към банята. Изми се хубавичко, дори зъбите си изтърка. И после се облече. Беше готов. Но къде ли са ми свещичките? Засуети се той пред закачалката. Без свещички не мога да изляза. А и къде се е чуло и видяло рожден ден без рожден денови цветни свещички? Рожденият ден наистина страшно се развълнува. Затърси навсякъде. В гардероба, за шкафа с обувките – нищо. Това заприличва на криминална гатанка. Представете ли си? Помисли си рождения ден. Къде може да съм ги заврял тези мои рожден денови свещички? Още малко и ще се заплаче. Не може да си покаже и носа навън без свещичките. Просто немислимо. Рождения ден приседна притеснен на столче до прозореца. Нищо не може да се направи без рожден денови свещички. Никой нямаше да го познае. Рождения ден въздъхна тежко и се загледа през стъклото. Навън до оградата стоеше малкият мишок Мишо и му прави с знаци слабичка. Рождения ден отвори прозореца. Хайде де, закъсняваш! Викнал мишокът Мишо. Всички сме покани на рожден ден. А без теб, как мислиш ще стане тази работа? Нямаме рожден денските свещи! Тръгна да обяснява рождения ден. Изведнъж обаче се сепна. Ама, чакай! Ти как ме позна? Разбира се, че ти си рождения ден, без който не можем да празнуваме рожден ден. Засмя се Мишлен. Остави свещичките и идвай. Ти си важния. Рождения ден изхвърча като тапа от къщи. Така де, нали, не свещичките, а той бе важния. Ало? Моля, Слушайте, имаше една уличка с 5 къщички. Тя много се гордеше с тях. Наистина, бяха само 5, но затова пък бяха чистички и спретнати. И щом ги погледнеше, на уличката ти ставаше драго. Веднъж на съседния булевард се чу шепота на 2 огромни блока. Изгря слънце при нас, прошепна първият блок. Крайно време беше да спре тук. Така де,
Какъв булевард си имаме? Точно тук му е мястото на слънцето. Отвърна вторият. Каква новина? Помисли си уличката с 5 къщички. Значи слънцето се е спряло на съседния булевард и като нищо може да прискочи насам. Засуети се уличката, изми със спун тротуара си, подряза градинките пред къщичките и зачака слънцето. Чакаше, но нищо не се случваше. Накрая реши и пусна писмо на слънцето. Слънчице, пишеше в писмото, щом си се спрял на съседния булевард, не можеш ли да дойдеш за малко и при мен? Всичките ми дворчета тръпнат в очакване. Твоя, уличката с 5 къщички. И зачака отговор. Но отговорът не дойде. Явно съм прекалено малка за слънцето. Горчиво преглъщаше сълзите си уличката. То сигурно се спира само на големите булеварди. Дзън-дзън! Извъня телевизионната антена. Не знам дали ме разбирате, но някой да праща писмо до слънцето. Аз! Оживи се уличката. Чух, че е спрял на съседния булевард и го помолих да дойде при мен. Дзън-дзън! Не знам дали ме разбирате, нещо за глупости. Ядоси с антената. Слънцето се грее навсякъде. Въобще не прави разлика между булевард и уличка с 5 къщички. Аз имам точна информация. Дзън-дзън! Значи грее навсякъде. Очуди се уличката и погледна внимателно своите къщички. И наистина, слънцето си беше там. Навсякъде се виждаха златите му пръстчета. Изхряха от светлина прозорчетата. Слънчеви зайчета поскачаха по комините. Ама то наистина си било тук. Зарадва се уличката. Аз не го забележа до сега. Каква съм глупава. И уличката с 5 къщички се претегна щастлива. Добре дошли в стаята на приказките. Моля, разкажете вашата сега. Ало? Ало? Хопа, аз май се родих, каза едно нещо в тъмното. Няма ли кой да ми изръкопляска? Добре, нека първо те видя и тогава ще ръкопляскам. Отвърна слънчевият лъч и освети тъмното. Но там нямаше нищо. Изчезна, удиви се слънчевият лъч и се отдръпна. Аз отново се родих, чу се пак от тъмното. Но къде беше преди малко? Аз дойдох да ти ръкопляскам, а там нямаше никой, даже и тъмно нямаше. Така е, защото аз съм си нещо в тъмното. И толкова. Без тъмното ме няма. Тогава няма да ти светя в очите. Ще си стоя от моята страна и пак можем да си говорим, прошепна слънчевият лъч. Ето аз ти казвам, честит рожден ден, нещо там в тъмното. Благодаря ти, отвърна нещото в тъмното. Наистина, ти си приятел. Добре дошли в стаята на приказките. Моля, разкажете вашата сега. Ало! Ало! Старото пиано дремеше по следобедния мрак, а в празната стая никой не слушаваше следобедния му сън. Докато изведнъж един адут ми бемол наруши тишината. Хей! Старчето отново заспа. Най-после малко време за лични занимания. А той иначе живот ли е? Онова детенце, дето сири всеки ден, направо не ни оставя на мира. Чукчето ми си стърка вече от разни гами солфежи.
Разбирам да ставаше дума за лунната соната. А то? Да не съм роден за глупави акорди упражнения за начинаещи. Я не вдигай толкова шум! Ще събуди шефа! Скаси ръгофа диезът. Какво? Разгневи се ми бемот. Ти като че не разбираш с кого говориш. Аз съм най-благозвучният клавиш в цялото пиано. Да не би да мислиш, че можеш да изсвириш лунната соната без мен? Изсмя се фа диезът. Че защо не? Ето, слушай. И ми бемолът се постара извънредно много да изпълни хвалбата си, но ви. Чу се единствено и само един ми бемол. Звукът събуди пяното, той старателно прослуша всичките си клавиши, оправи чукчетата и зачака малката господица, която учеше гами акорди. Защото както Порито свири гамите, толкова добре ще ги научи, че само след няколко години ще свири вече лунната соната. Така е то. Наистина ли? Прошепна ми бемолът. Разбира се. А сега търпение. Отвърна ласкаво старото пяно. Аз съм София Хаджапулу. Аз съм Ангела Санданопулос. Димитрис Пенис слуша. Йоанна Енева на телефона. Любов Ферато Младенович. За вас, Венелин Чушков. На вашето внимание Ивони Дича.